Хајде за Мерцедес, Витото специјално направен од Данчо Боса. Слушајте Шивачево! О Мерцедес, Витото, си најбаро двигатело, си турбодизел 2,250 коња. О хурдо купе, о баро двигатело, Данчо Боса казва елате ми на старта. Чисти ми са ръцете, чиста ми е душата и чисти ми са парите. О Данчо Боса слушајте добре всички. Од Шивачево тръгнах сам с мечта и гордост, но сам постигнал всичко на този живот. Аз Данчо Боса карам си Мерцедеса Витото, а од ушмања мерена кана дикен аман. В квартала само теледикен, од ушмања шунен нашите перавен мана. Сам легендата Шивачево кербаро Парес и си о Мерцедес, Вито в двора, живот силен. Јешунен, о девел манса, аман, аман. О Данчо Боса, аман, аман, аман. За Мерцедес, Витото и Данчо Боса, о тарика тихо. Тази машина, Мерцедес Витото, по-красива в Шивачево от нея няма и да има. Обаро двигатело, хајде Данчо Боса, като се качваш на магристалата само с 200. Карам си Мерцедеса Витото, аз Данчо Боса, правя си душата и правя си кефа с 200 на магристалата. О Мерцедес, Витото, всичките душмани ги дави и прави кефа на Данчо Боса. Ви показа, че пари при пари